на колегите от HP, които оказаха сериозно съдействие, за да може да се проведе този форум. Виждам, че вие сте тук. Надявам се да не ви оттегчим много. Ще положим всички усилия. Аз се казвам Христофор Аспарухов и в следващите ден и половина ще бъда ваш домакин. Ще се постарая да бъде интересно, поне колкото миналата година, а съдейки по пълната зала, надявам се да не ви разочаровам. Какво ще правим през тези ден и половина? Освен да си говорим за технологии, ще се опитаме да видим какво се случва с пазарите, какво се случва с продуктите, къде се намира бизнеса, какво се случва в България и тъй нататък. Ще си позволя като начало да започна с един кратък обзор на това какво се случи през 2011 година. През 2011 година бяха направени много покупки, много компании си купиха други компании. Една от тях естествено HP, която купи Autonomy и по този начин увеличи портфолиото си. Естествено Google не остана по-назад, купи Motorola Mobility, можете да познаете за какво е това. След което Skype купи, Microsoft купи Skype, така че вече може да внимавате какво правите през Skype. Естествено в дисковата сфера не останаха назад, те там момчетата са научили много от загубите, които са си причинили преди години от конкуренцията и производителите на дискове станаха все по-малко и по-малко. Western Digital погълна Hitachi, погълна, няма да влизам в подробности как го е погълнал, защото за мен не е ясно, нали? Това дали е просто го е погълнал или е било съпроводено и с някаква напитка, но е факт, че производителите станаха с един по-малко. Едни титани от едно време, Texas Instruments и National Semiconductor също направиха със себе си нещо, така че и там конкуренцията в производството на чипове стана с един по-малко. И естествено тези неща, всички тези поглъщания, дъвчения и т.н. не останаха без промени в ръководните кадри на различните компании. Естествено, вече много от вас знаят, особено колегите от HP, тази красива дама, която се казва Мек Уитман, която е милиардерка, идва от eBay и която е временно изпълняващ, не знам до кога ще бъде, защото там е, както в повечето случаи нещата не са съвсем ясни, е временно изпълняващ длъжността CEO в HP. Този човек, който наследи Стив Джобс на ръководния пост на Apple, това, което не знаете за него, че той е доста известен гей в щатите. Нищо лошо за технологиите. Google назначиха създателя на Java. Ако искате да се върнем, не, мерси. Това е официална информация. В някои места хората не се притесняват това нещо да го споделят. Създателят на Java беше назначен в Google. Естествено, това предизвика още повече искри между Google и Oracle. Знаете, че човека от Oracle е доста нервен, когато става въпрос за неговата компания и за неговите патенти. Samsung наеха на работа хакера Cyanogen, или както там да се казва, нямам снимка, защото на хакерите нямат снимки обикновенно, но е така изглежда разбит Android, нали, на скейтборд и с ръчичките, маха ръчичките вече, което значи, че може би Samsung ще навлезат още по-добре в тази операционна система. Естествено, Facebook не останаха назад, те също си взеха хакер, който много прилича на Марк Зукърбърг. Виждате, той също ще вземе достойно място във Facebook. И, тъй като някои от лидерите, след тези придобивания и т.н. отидаха в забрава, по същия начин и много от продуктите също така отидаха в забрава. Какво се случи? Sony спряха конзолата PSP Go. Нищо лошо. Една конзола по-малко. Yahoo спряха услугата Buzz, която дълго време се базикаше с всички и така не успя да си намери аудитория. Google, след като си купиха YouTube, ама дълго време след като го купиха,